Това е един много интересен текст от един автор с много интересно име, което аз успях и да разгадая. Автор е подписан като Естер Лехайм. Сега той, ако си мисли, че Лехайм, не знам какво означава, скоро се върнах от Израел. Обикновено държахме чаша, бяхме в бара и викаме, айде, Лехайм, Лехайм! Така че, Естер, на здраве, където и да си. Тука ли си? Няма. Ще е гугълна, да. Текстът се казва «Протестът, разказан за отдела по маркетинг». Преди много години в една национална маркетингова стратегия се родило хуманоидното същество Content Conformist. Сега, още в началото се налага да направим оговорката, че имената на героите са назначещия и подходящ за целта английски език. Българският не е език за маркетинг поради последните си 500 годишни занимания с деноминации на други по-важни неща, като например смъцафръцвам, отебавам и подпичквам се. За да отвърне на удара, българският език все пак успя да каже нещо на световния маркетинг, ударението на е маркетинг. Контент-конформист е човек между 33 и 50 години със среден доход. По-често семеен, изпитваш необяснимо задоволство от не до там идеалния живот, който води в столичен квартал или областен център. Контент следи реалитита, сериалите и футбола и обича да ги одумва вечер на побира. Най-голямото му притеснение е някой да не му нареши да не му наруши табиетите и задоволството от себе си. Контент живее в панелен блок, притиснат в края на европейския квартал, заедно с няколко други маркетингови хомункулуси. Като например, Hard Economy Worker, който е с по-лош доход и образование от контент, колкото и да се бъхта, Nostalgic Opportunist, странно същество, купнещо по социализма, Handsome Liberal Professional и Eco Adventure Seeker, може да се каже, че Handsome Professional е философ-песимист, еко-идеалист, не той е, еко друг е, а контент е оптимист, защото иначе би си теглил куршума. Всеки от тях в свободното си време предпочита различна бира, което оформя и следните пазарни дялове в тази индустрия. Пазарен лидер е бира от Банкия. С изградена марка и ясна комуникация, която според контент предлага разумно съотношение цена-качество. Контент харесва и купува тази бира в големи пластмасови опаковки, въпреки постоянните натяквания на Handsome Professional, че производството е задкулисно, изобщо не се знае какво слагат в силозите и качеството е спорно. Hard Economy пък е прочел в таблоида, че бирата от Банкия е подслушвала системно рецепти на други производители и е вкарвала в ареста невинни пивовари-контрабандисти. И всеки път, когато контент си отвори любимата дволитровка и се кани да отпие с наслада, Nostalgic споменава с дигната вежда «Някой си Мишо бирата». Проблемът с контент обаче е, че като консуматор не е дълготрайно лоялен и обича да пробва и нови предложения на пазара от други марки. Nostalgic Opportunist пък пие и нарежда веднага след лидера една бира с 100 годишна история и вкус на руски нафталин, която мимикрира под нова марка и постоянно пуска нови екстеншени. Маркетингов речник. Екстеншените не са само дълги кичури чужда коса по златките, а в сектора означават подмарки. Разбирате, подмарката. Продукти с подобно или по-лошо качество, но с друг вкус, визия и опаковка. Екстеншените на пазара целят да объркат контент, да разширят целевата група и да откраднат чужд пазарен дял, тъй като вкусът на руски нафталин се харесва на все по-малко хора и никакви нови технологии и информация колко е вреден, не е в състояние да го премахнат от производствените процеси. Така сред екстеншените през годините на пазара се появява и недоразумението бира с вкус народна кръв. Черна бира в кафяв метален кен с свастика. Тази бира комуникира да си отвоюваме България от сушито. С мащабни он-пак промоции. Кен плюс консерва лозови сърми само за лев. Лозовата сърма – българското суши. На пазара има и още един много съществен играч. Бира, която се позиционира като внос от Турция и затова съдържа подправки и аромати за кебаб. Реално тази бира е 100% родно производство и диктува пазарните тенденции вече 20 години, макар и с много малък продажбен дял. Нейният консуматор, Hard Economy,
е задължен да я купува поне два пъти седмично и в минимално количество от поне 4 литра. Handsome Professional предпочита уиски, но когато се наложи да пие бира, предпочита бутикова бира с огромен пазарен дял в миналото, който с времето се разруи в десетки по-малки марчици, отлъчени от старата пивоварна. Ако Adventure Seeker е сравнително нов тип консуматор и бирите му са иновативни, смели марки, които продават много малко, но вдигат доста голям шум с герила кампании. На всеки 4 години в блока се провежда мащабно Below the Line или BTL събитие. Надпиване с бира между съседите консуматори. От която бира най-много се изпие, марката печели и става официална бира в блока за следващите 4 години. Каквато и марка да предпочиташ по принцип, налага ти се да пиеш и от официалното. Производителите хвърлят огромни ресурси за реклама и мотивация на съседите, така че да ги накарат да изпият повече бира от съответната и да спечелят. Надпиване с бира пролетта на 2013 година. Докато контент кротко релаксира с диета и се готви на другия ден да изпие десетки литри от любимата си бира, гръмва скандал с открити 350 000 фалшиви бутилки с етикети на бирата от банкия, складирани в каси в Костин Брод. Това така обърква контент, че той на другия ден не успява да изпие очакваното количество и даже почва да меша всякакви други марки, докато много тежко се напива. А както знаем, напиването с бира е много неприятно. В резултат на това позициите на пазарния лидер са разклатени и за официална бира на блока е обявен един изненадващ нов продукт. Съмнителен на вкус и цвят бирен микс от руски нафталин, кръв и аромат на кебаб, комбинация от всички други изпити бири по време на надпиването. Въпреки агресивния семплинг и обещанията за ниска цена, ужасната смес се купува само от носталджик и отчасти от хардворкър. Пазачът на блока е изгонен и на негово място се настанява един от спонсорите на непоносимата на вкус бира. Handsome Professional, Content и Eco Adventure са скандализирани, защото спонсорът вече пласира всички вестници, печки, телевизори, цигари и мобилни телефони в блока, а като пазач ще може да ги следи дали и колко ги използват. Разбира се, ще следи и колко, и кога, и каква бира, и с кого я пият. Консуматорите най-ги боли, когато им бръкнеш бирата. Това прелива халбата на недоволството и Handsome Pro, Контент и Еко излизат спонтанно на протест пред блока да искат ново надпиване. Някой с кришум залепва лист формат А4 на вратата на мазето с посланието. Дайте шанс на ребрандирането! А целевата група му отвръща с перформанс, като изписва с телата си. Хаштаг. Нищо лично. Протестираме като крайни потребители. Минават 40 дни в голямата out of home еуфория и шествие около блока. Спонсорът пазач е отстранен, но това е единственото постигнато по отношение на нетърпимия бирен микс, който междувременно се оказва, че трябва да се произвежда не в пивоварна, а в атомна централа в мазето на блока. За целта домоуправителят тегли няколко милиарда заем и съседите ще бъдат принудени да плащат всяка бутилка и спит по задължение бирен микс поне 10 пъти, веднъж като я купят и после на 9 равни вноски, за да изплатят себестойността й. Минават още дни. Handsome Pro Content и Еко събират подписи около блока. Контент започва да мрънка. Малко сме. Не е това начина. Не дейте с тези окупации, бе, колеги. Носталджик седи на остъкления си балкон, налива се сбирания микс с щипка за пране на носа, слуша петия буйоклива стапи в ушите и контрапротестира. Горкия Hard Economy припечелва, като урежда свои родини от други блокове да идват с рейсове да подкрепят Носталджик, който им пуска отгоре получени от спонсора тарелки с бутерки, бирен фъстък и триколори. И понякога метални боксови. Събрани са 35 милиона, 345 хиляди и 234 гласа в подкрепа на домоуправителя и бирения микс. Или точния брой на населението на Куба и Северна Корея взети заедно. Разгарът на лятото. Един ден Еко и Хенсъм се събуждат в палатката си пред блока и установяват, че контент го няма. Отишъл на море. Родило му се дете или започнал нова работа. Споглеждат се с ядно насълзени очи. Хенсъм мудраска гневно съобщение на стената, че пак е започнал да пие бирата от банкия и че тя ще ги яхне, ако не спре. 11 трола отдолу дават лайкове. Контент им отговаря, че друга бира на пазара не се предлага, а на него му се консумира.
Еко събира изхвърлените около блока триколери за рециклиране. Булдозери подновяват застрояването на зелената площадка зад блока. Еко Адвенчър ляга пред колелата на багера. Бирата от банки изпраща безплатни наливни кегове за разхлаждане на протестиращите. Хенсъм се чувства яхнат и започва да излиза все по-рядко. Стои горе с таблета си и пуска туитове с съвети и критика по водопроводните канали на комуникация. Еко продължава сам. Гладува, ходи пешав до морето, пуска си Зизи Топ Брада, обръсва се, свири, танцува, пее, чисти биолеща. Слава Богу, не се самозапалва. Блокът се охранява от него посредством 2132 униформени полицая със специални бойни каски. Минават още 50 дни. Контент вече не излиза, колкото и да го призовават. Почват реалититата. Има да туря зеле, да гледа бебе, здраве. Когато по телевизията дават протеста пред блока му, превключва гузно канала и си взима още семки. Минават 60 дни. Около Коледа се появява нов млад квартирант на таванското помещение. Early Bird. И окупира асансьора. Това вкарва свежа бира в протест. Контент, Хенсъм и Еко отново се събират и правят опит за отхвърляне на биреното статукво и будката с надпис Лелка, която изненадващо изниква под козирката на входа. Будката с надпис Лелка, която изненадващо изниква под козирката на входа им и им иска входна такса всеки път, след като искат да влязат. За празниците в блока се връща и Джоли Емигрант, който подкрепя окупацията на асансьора с електронна подписка и съчувствени онлайн банери. Early Bird пуска отворено писмо по пощенските кутии, че напуска асансьора, но ще продължи борбата с декларации и дискусионни теми във форума с най-високи TRP-та – БГ Мама. Следствие на това и БГ Мама се разцепва на две. Хенсъм трябва да вари домашна бира по нови рецепти. Двамата с Еко дегустират нови марки. Никоя не им харесва достатъчно. Не, че скоро пак ще има надпиване, но те искат да са в готовност. Започват да има разногласия. Хенсъм все повече си стои на етажа, пуши на прозореца и гледа Еко Адвенчър отгоре. Появява се някой си Лейт Бърд и пак окупира асансьора. Хенсъм и Еко се скарват окончателно на тема консистентна ли е тази втора окупация. Лейт Бърд се извинява, че обърнал блока, че объркал блока и напуска асансьора. Носталджик и домоуправителят си дават 5 с кришон на задния вход. Макар, че злорадството им е помрачено от лошата бележка, която някой им залепва и се подписва европейският инкасатор. Нищо, ако той не ни иска, винаги можем да присламчим блока към руския пазар на кваси енергетика и веднъж завинаги да поставим точка на потреблението на колониалния соросоиден ейл. 230 ден от началото на протеста. Най-накрая и Еко се прибира в гарсониерата си. Мрачно слага щипка за пране на носа си, отпива от задължителния бирен микс и за първи път в живота отваря сайта на Американското посолство. Дано да следва продължение.